От началото на тази седмица всички нови автомобили, продавани в Европа, трябва да бъдат оборудвани с интелигентен софтуер за скоростта, предназначен да пречи на водачите да нарушават ограниченията. Стават задължителни и други допълнителни системи за безопасност, чиято цел е да се намалят катастрофите по пътищата. Какви са те и дали ще успеят да се справят с пътния травматизъм, питаме сега Красимир Георгиев, който е председател на Асоциацията за квалификация на автомобилистите в България. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Здравейте. Как гледате на тази идея за този интелигентен софтуер, който да бъде инсталиран на колите, на новите коли? Това уточнение правим, така че да не се нарушават правилата и всъщност да не се увеличава скоростта. Ами ако трябва да бъда откровен за вас и за вашите зрители, смесени са чувствата, които изпитвам от... Защо смесени? Това поредно... бюрократично решение на Брюксел. Ами защото аз много пъти съм казвал и пак ще го кажа, за всеки кълпазанлък има оправдание. Сега за това, че държавите спаднаха в безтегловност, не само българската, че за сметка на повишения брой институции, които се занимават с контрола, контрола рязко изчезна от полезрението ни, виждате ли, ще запазиме същите контролни органи, дори може пак да ги увеличиме, но ще вкараме система за интелигентно подпомагане на за намаляване на скоростта. Така наречените системи ESI. Добре, това е пътя, изкуствен интелект, безспорно, но не бива да забравяме нещо много важно, че откак света светува и в момента съществува и докато съществува, ролята на човешкия фактор не може да бъде избегната. Сега не така да не подценяваме ли човешкия фактор и човек да разчита, че автомобила сам ще си съобразява скоростта? И другото, което е как точно ще работи тази система. Аз ако съм на магистралата и натисна педала и вече съм на 150 км, какво ще направи системата? Значи имам предвидени възможности за звуково, за светлинно сигнализиране, които да привличат вашето внимание. По таблото на автомобила. Да, по таблото на автомобила и съответно след така привлеченото внимание да се сетите, че сте превишили разрешената скорост. Това не е лошо, между другото. Това е хубаво, защото много водачи, пътувайки, си смятат задачите за деня, за утрешния ден. Нали, на ум. Улисани в ежедневието забравят колко са натиснали педала на гъста. И когато светне една лампичка на таблото, придружена с един така звуков сигнал, този водач ще погледне в спирометъра и ще намали скоростта. Господин Георгиев, тук обаче... Да, това наистина е много хубаво, но тук искам да разясним едно нещо важно, което вчера, запознавайки с тази система, разбрах, че всъщност при тази мярка водачите ще имат възможност да ограничават или да изключват тази система по време на пътуването. Сега, какъв ефект ще има, ако водачите ще могат сами да въздействат на системата? Ако 5 човека или 50 или 5 хиляди мислят за някакви ограничения, 5 милиона, 50 милиона мислят как да го неутрализират. Сега не е тайна, че и в момента се махат DPF филтрите, променя се софтуера така, че да няма проблеми след премахването на този филтър. Не е тайна, че вече се изолира и системата за AdBlue. Сега, доколко тази система е полезна, това е друг въпрос, но все пак съществува като изискване. Така че трудно по един такъв административен път, административно-бюрократичен бих казал, може да се ограничи движението, тъй като шофирането, управлението на автомобил, изобщо пътното движение е един динамичен процес. Да, изкуственият интелект е изкуствено. Той ще реагира на една перфектна организация на движението, на едни правилно поставени знаци, на една виждаща се ясно и правилно поставена маркировка. До тук нещо да виждате в нашите пътища, защото аз това го говоря, но го виждам навън, тук не го виждам. Но този изкуствен интелект, той няма да може да реагира на закритите отклони пътни знаци. Може ли да улавя пък други знаци, които не са всъщност за този път и по този начин да се получават едни грешки в системата? Не би, трябвало да може, ако пак казвам, знаците са поставени както трябва. Но ако се поставят както в България, точно това ще се случва.
Ние често шофирайки виждаме отясно знак, който важи за напречния път, но много често е поставен така, че важи и за нас. Ето, точно за това ви питам, дали просто няма да има някакво противоречие вътре в системата, ако знаците са неправилно и тя има. Трябва да ги улавя също. Да, ще така. Има, задължително ще има. Аз смятам, че на този етап, близките години, в България тази система няма да може да действа, защото всички тези проблеми, за които ви казвам, те няма да могат да се решат с магическа пръчка за 5-6 месеца или за една година. Това са проблеми натрупвани с много години и ще трябват също години, за да се решат. Но все пак като принцип, това е пътя, така ще бъде, изкуственият интелект ще навлиза все по-дълбоко в пътното движение. И тук е място да кажем, че на фона на навлизането, на световното навлизане на изкуственият интелект, една шепа инструктори в България протестират срещу GPS-а, който трябва да се въведе, за да може да се вижда как се провежда курса, да може родителите да получават информация за твоите деца, дали курсът е това, за което сме си платили парите. Тази шепа инструктора скачат срещу това, че трябва да се промени статуквото. Ами, аз така искам от вашето студио да ги успокоя, че системата няма алтернатива, а който не му изнася системата да търси другаде, някъде друго поприще, защото виждаме какво се случва по пътищата, дори и вчера трима убити на пътя. Точно. Жалко. И отново насочваме вниманието, сам казахте, към човешкия фактор и към обучението. Можем ли по някакъв начин да подобрим обучението? О, може, разбира се. Имаше сега идеята, знаете, на министъра на транспорта. 4 пъти, ако не успееш да преминеш през един изпит, ми отново да повториш, така да кажа, класообразно казано, и отново да се явиш. Ами, може, разбира се, идеята е прекрасна и аз не, че нямам някои такива професионални противоречия с министър Гвоздиков, но в случая той е 100% прав. В момента надежда на не много добре работещите автошколи дават категоричното така мнение и становище, че електронизацията, дигитализацията ще се случи. Тези, които искат да има по-малко кръв на пътя, които искат да излизат по-добре обучени водачи, защото добре обученият водач е фундамента на пътната безопасност. Оттам тръгва пътната безопасност. Нататък вече може да говорим за изкуствен интелект, може да говорим за инфраструктура, за контрол, за организация на движението. И каквото и да се подобри, ако водача не е подготвен, смятайте, че нищо няма да се случи. Относно четирите пъти, ами то няма нищо по-нормално от това. Защото на изпит отива човек, който е подготвен, а не да отива на изпит, за да се обучава. Това е много просто. Дори мисля, че е много закъсняла мярка. Не смятам, че е нормално. Също така мисля, че и вашите зрители ще се съгласат с мен. Не е нормално един кандидат за водач да се явява 15-20 пъти на изпит. А може ли инструкторите да бъдат това сито, за да стане ясно кои са опасни за това да бъдат на пътя и кои не? Защото, знаете, че аз ако съм си джигит, мога за тези 1-2 часа да прикрия, че после ще нарушавам правилата и после от инцидентите. Ситото е точно това, което иска сега ръководството на Министерството на транспорта и ние го подкрепяме изцяло в това си намерение. Когато, не дай си Боже, стане нещо лошо, както и вчера, както убитите Ани и Явор, както убитие Стефан Стефанов, както и това, което вчера се случи, да може да се отвори системата и да се види дали са дадени всички часове на този причинител на ПТП-то, а дали са изпълнени всички упражнения по учебната програма, дали е проведен правилно изпита. И ако все пак всичко това е окей, дай Боже, всички искаме да е окей, то тогава да търсим другаде причината. Защото сега не може да знаем къде е причината. Сега КАТ казва слаба подготовка. Инструкторите казват, не, много добра подготовката, КАТ е виновен. Ами крайно време е да се види кой е виновен. Всеки прехвърля отговорността на другия, но господин Георгиев, задавам си въпроса така. Толкова много мерки през всички тези години, за които с вас нееднократно сме коментирали и тук в студиото, толкова много мерки по различни посоки и все пак не виждаме някакви резултати. Катастрофите продължават да се случват на пътя, продължаваме да виждаме една висока скорост от някои водачи на пътя, които безразсъдно натискат като педала на гъста и не виждаме резултати. Кое точно не работи?
Ами не работи това, че толкова много мерки се обещаха, че ще се предприемат. За сега аз виждам само една. Виждам едни триножки, едни храсти, може би затова АПИ не ги постригва, за да може органите на реда да си вършат работата зад храстите. Но системата е много проста. Аз ще ви кажа, ако ние няма да измислиме топлата вода, да видим как е в тези страни, където няма толкова ограничение на скоростта. Например, една Германия. Там на магистралите няма лимити. Така, само в участъци, където това е необходимо. И те са много, много, много по-напред от нас. Като брой на убити са много по-малко на 1 милион. Значи има нещо, което при нас... Кое е самосъзнанието ли при тях? Значи това самосъзнанието, възпитанието, заобикалящата среда, това са бла-бла. Много е просто. Аз в Германия съм карал, возил съм се отдясно. Водача, който шофираше, го предупредих, че има 20 км толеранс. Забележете. Шофирахме в участък с ограничение 120 км, максимално допустима скорост. До 140 камерата не те снима. Камерата не те снима. Тук слагаме един глупав знак и като превишиш 5 км този глупав знак, камерата те снима. Ето тая война. Какво се случи? Въпреки всичко, той шофираше над 140, една светкавица и му казах, штракнаха те. Само, че на адреса, на моя адрес, тъй като бях собственик на автомобила, дойде снимката с неговото лице зад волана. Лице, което изглеждаше, както аз ви виждам в момента. Там хубава отдясно, снимка, ясна. Абсолютно. Там отдясно, където седях аз, едно бяло правоъгълниче. Тоест, нямат право да снимат пътниците, но снимат водач. И тогава не може този водач да заведе баба си на 86 години и да каже, ми тя шофираше. Тя беше зад волана. Тя да. Беше зад волана. Разбирате ли? Та нема нашите катеджи не знаят за тази система в Германия. Знаят, но истината е, че трябва да има вратичка, от която да се ползват наши хора. Това е проблем. И финално, може ли тази система, за която започнахме разговора, да е, така да кажа, леко негативна, защото ще разсейва водачите? Това ще ти пилка, някой да не знае, да погледне какво пише сега, ама вие сте превишили скоростта, или ние сме свикнали тотално, всеки ден слагаме GPS-а в колата и гледаме пътя, по който да шофираме. Това с разсейването ми звучи малко като тези инструкторчета, къде казват, ако има електронно устройство за подаване на маршрута и на посоката по време на изпита, кандидата ще се разсейва. Ами, а той после всеки ден ще го използва. Аз питам друго. Когато водача шофира и си мисли до вечера на какъв банкет ще бъде или и пуши, цъка по телефона. Или цъка по телефона и чати, това не го ли разсейва? Напротив, точно тези системи ще привличат неговото внимание и ще го карат да се концентрира върху движението. Така че аз смятам, че те имат бъдеще. Може би трябва да се изчистят от някои бюрократични такива подробности. Благодарим ви, господин Георгиев, за този разговор. Разговор със сигурност с продължение. Благодарим ви. Благодаря ви аз.